Това сме аз и колегата водещ. Казват ни, че сме AI кучета. Мисля, че сме си обикновени ретривери. Кико, мисля, че стана време. Така ли? Кога мина това време? Здравейте, приятели! В животийският Балкаст аз съм Кико, а с мен е Марто. Марто. Вече сме и в YouTube. Честито! Тук някъде ще изпиши TikTok канала ни, откъдето всъщност тръгнахме. Аз имам един въпрос. Ходи ли да гледаш Зоотрополис? О, да. Да, чакай. Имам и снимка. Абе, беше ми мечта да се снимам с полицайката. Аз изгледах първата част. Сега за Коледа ще изгледам и втората. Хайде, кажи си, че първото нещо, което ще изгледаш за Коледа, е Гринч. Даже си и приличате. Какво лошо има да харесваш Гринч? Ако питаме нашият репортер на място, кой коледен филм ще гледа, на 100% ще каже Книга за джунглата. Тук вече не си прав. Как? Книга за джунглата ще е коледен филм. Няма никакво коледно настроение в него. Това е все едно да кажеш, че и Хари Потър е коледен филм. Изчакай, дай да чуем и репортера ни. Ей, дружки, как сте? Телефона добре ли е? Виждам ли се? Мисля, че ще се получи този път. Така, колеги, направо по въпроса ви. Опа. Какъв беше въпроса? Дали Книга за джунглата е коледен филм? Да, разбира се. Да. Не си много убедителен. Да. Готов съм да ви повярвам, ей сега, шефе. Аз ти казах. Щом репортера ни казва, че е коледен, значи е коледен. Приятели, Книга за джунглата не е коледен филм. Гринч. Ето го и Мишо, третият ни водещ. Здравейте на всички! Идвам да се оплача отново. Ама ти винаги си недоволен от нещо. Ами днес в магазинчето, в което работя, ме питат дали може турбичка, аз си казвам, че имам само пликчета. И ми казват, че пликче и турбичка било едно и също. Добре, мисля, че има логика. Аз си обясних, едното е турбичка, а другото по-малка турбичка. Момчета, хайде да чуем какво има да ни каже и Преско. Здравейте на всички! Първо искам да ви пожелая весели празници и да имате още повече успехи. Второ, всички знаете, че волейболът е моята страст, но сега сме в почивка. Мисля да си ходя малко на ски, насам-натам, а за лягане ще си цъкам малко Майнкрафт. Хайде, когато почнем тренировки, ще ви пиша да се видим и приятни празници още веднъж. Момчета, вие играете ли някакви игри? По принцип, мога да цъкам много настолки. Борд гейм. Аз си цъкам FIFA. Аз не играя много. Виждал съм те как цъкаш на Супер Марио. Хайде, загубихме Джензи аудиторията си. Само уважение за легенди като теб, братле. Респект! Абе, момчета, следите ли какво става с Баги, нашата черна пантера? Той си е на върха на славата. За последно се срещна с големият лос, където го учеше на TikTok. Ами, преди това, онова с лошият глиган Жоро. Поне опита първата лютеница Миш-маш. С сирене. Много впечатляващо. А сега може ли една баничка, триъгълна и една боза? Благодаря. Да не забравя да го рейтна в Google после. Извинявай, имаше някоя коледна песен? За тебе всичко, бро. Имам една и за тиквеника. Не, благодаря. Успех ти пожелавам. Чилвай, бро. Трудно е да си черна пантера извън Шумен. Дори кулинарните канари ми са платени. Трябва да намеря някой, който наистина да ме харесва. Всичко ли, шефе? Да сложим малко люто? Даже служи още люто. Така ви харесвам, шефе. Ти ще си ми първият фен. О, дюнерче, о, дюнерче. Както казах, черната ни пантера е истинска звезда. Де да можехме и ние да бъдем толкова известни. А и още е тинейджър. Нещо против тиновете ли чувам? Марто, какъвто е тин, още помни наизуст картата на Сан Андреас. Абсолютно не е лъжа това. Сега, без да се хваля, ама я погледнете това. Какво ще кажете? Някой? Мения? Абсолютен AI, ако питаш мен. Пълен скам, братле.
Ама, иначе бих я цъкал. Като заговорихме за това, хайде да видим какво прави нашето IT. Какво ще кажете? Здравейте, малко съм зает. Опитвам се отново да прецакам кмета. Дълга история, успях вече на 2 пъти. Но пак мисля, че му е малко. Ами, свърших си работата, за която бях дошъл. Появиха се кадри, че избягалата черна пантера е в нашият град. Все още не е известно кой е изпратил снимката. Ама какво става? Как е възможно това? Как са узнали? Стягай се, Райчо! Идват избори, знаеш как е тогава. Трябва да си заслужиш бонуса. Колеги, дайте малко за футбол да си поговорим. Айде да не си разваляме коледното настроение. Кажете си, на кой отбор сте фен? Обещавам, че никой няма да разбере. Аз ще си замълча и тъничко ще подкрепя мнението на Станислав. Няма такъв не вървеш! Отложиха GTA 6 отново. Трябва ми сушилня, съдомиялна и час за подстрижка. Само Арсенал, братле! Тая година няма какво да стане. Хайде, аз ще се престраша. Край от сега нататък само феновете на Чемпионшип ще ни гледат. Аз футбол не гледам, но ако гледах, щях да бъда фен на отбор с прякор черните котки. Шеф е един детектив ви търси, каза, че е важно. Да идва! Докарай го при мен! Здравейте, капитане. Идвам при вас, за да решим една загадка. Загадка? Ние не решаваме загадки, а разкриваме престъпления! Загадката е престъпление, а престъплението е загадка. Аз нямам идея. Този детектив си мисли, че е по-умен от нас. Който отговори на неговата загадка, ще бъде повишен. Но няма да стане шеф на отдела. Не си го и помисляйте. Ще започнем с нещо лесно. Да си представим, че в една стая във всеки ъгъл има по една котка, срещу всяка котка има по 3 котки. Колко котки има в стаята? Май никой от тях не знае верният отговор. Агент Мишок! Мишка да е по-умна от полицейските ми кучета. Това е невъзможно! Момчета, май е време да закриваме годината. Пак много бързаш. Нещо бонуси, награди, няма ли? Аз съм готов, приготвил съм ви пауч за всички, с вкус на мандаринки. Айде, специално за Коледа. Ако изнамериш една такава жилетка, те признавам. Буа Мари, все избират най-лесните подаръци. И хайде сега, за последно тази година. Теглете парче, да ви видя късмета. Лай малко, хапвай сладко, живей си кучешки, леко и гладко. Да спиш по цял ден без вина и вечер пак купа пълна една. Да имаш кеш за всяка разходка и кокъл златен за яка походка. Защо ли не се очудвам, че ти се падна точно това? Добре, момчета, слагаме край на предаването и да пожелаем весели празници на всички.